и ще си прекараме много хубаво времето. Да. Да, днес е неделя, нали? Отиваме на Коколандия. Много се радвам. Сега ще проверим дали сме на точното място. И като пристигнем, съм решила да ви покажа какво нося в чантата си, когато излизаме така на разходки. Те са предвидени, защото в чантата винаги това, което нося, е предвидено и то винаги е там. Здравейте пак, няколко часа по-късно, пряко включване от Коколандия, докато Ина си играе на едни мрежи тук. Реших да ви покажа моят ключодържател, пълен с етерични масла и ще ви разкажа защо има тези масла, които има. Взимам ги абсолютно навсякъде с мен в чантата, защото когато излизаме на разходки, винаги се налага да ползваме минимум тамяни лавандула и когато и нападне или се удари, или има ожулвания, охапвания, винаги вадя тамяни лавандула. Първо намазвам мястото с тамян, след това с лавандула и доста помага, веднага успокоява кожата, спира сърбежите, дори можем да го ползваме и като вид промивка на ожулени участъци. По принцип не капим маслата директно върху рани, но ако се появи рана около нея, може да се ползва. Следващото, което исках да ви покажа, това е чайното дърво. Именно с цел промивки, с цел дезинфекция на повърхности, на рани. Онгард е винаги с мен, защото този пък бленд е имунният бленд на дотера, но той е чудесен за дезинфекция. И като казвам дезинфекция, секунда, сега ще ви намеря да ви покажа и нещо друго. Ето този спрей. On Guard отново. Това е дезинфекциращ спрей. Вътре съдържа най-различни масла за дезинфекция. Понякога, когато приключи моята оригинална бутилка, си го допълвам по моя формула. Така, продължавам с другите 4 масла, които са във втората част на ключодържателя. Това са 3 цитруса и мента. Ментата я ползваме често и за Ина. Даже днес дойде и ми каза на ухото: мамо, боли ме коремчето, и веднага сложих мента около пъпа. И как я сложих тази мента? Това е неразредена мента. Просто натопих пръста си и намазах на коремчето около пъпа и тя след това ми каза, че веднага е облегчила. Има и 3 вида цитруси: мандарина, зелена мандарина и грейпфрут. Защо носим толкова цитрус с нас? Защото си ги слагаме винаги в водата, която пием. Дори мандарината се я слагаме и в кафето, ако пием такова кафе навън. Ако имате въпрос за някой от маслата или за ползването, пишете ми в коментар. Аз дори с този ключодържател в нашия Инстаграм профил разиграх игра. И играта беше: който познае кои са 8-те масла в този ключодържател, ще го получи пълен със същите 8 масла. Има човек, който печели тази игра. Какво друго носи в чантата си задължително? Или под формата на спрей го нося, или директно като масло. Това е Терашут. Това е бленд, който защитава от комари, кърлежи, всякакъв вид насекоми, и когато сме навън, той е винаги в чантата ми, заедно с всички гримове и неща. Това са, ето в една шепа се събират нашите неща за спешни ситуации. Понеделник обикновено съм в изключително много стратегически срещи с партньори, които развиваме бизнеса с етеричните масла заедно. Също така се срещаме и с клиенти, които си ползват маслата, искат да знаят повече. Но това, за което се включвам сега, не е това, за което ви споделям. Исках да ви покажа този хидрозол от тамян, който представлява като розовата вода, само че от тамян. И това, което всъщност истински правя, че съчетавам тези два изключителни продукта, ходят в комбинация винаги, по няколко начина, или просто напръсквам лицето с
тамяновият хидрозол. Уха е невероятно, много ми харесва. И съответно си нанасям целият рулон и си правя масаж. Или това, което правя е, че в ръката си слагам малко хидрозол и се нанасям на очите, преди да си нанеса серума. Това нещо го правя по цял ден. И след това отново си ползвам хидрозола от тамян, активира маслата. И ако не знаете нещо за етеричните масла, да ви кажа, водата не ги отмива, а ги активира, т.е. стават по-силни. Когато използваме вода върху маслата, например, ако имаме болки в гърба и се намажем с етерични масла, ето в такава кутийка идва. Ако имаме болки в гърба и се намажем с етерични масла, можем след това да си вземем душ или да направим един компрес с вода, за да ги активира. Но това е много за напреднали. Информация за напреднали ви давам. В дифузера имам днес сладка мента с бергамот. Изключително ценна, свежа и в същото време бергамота е доста успокояващ, за мен успокояващ аромат. И ми е важно, когато съм в работна среда, жалко, че не може да го помиришите, когато съм в работна среда ми е много важно да имам и свежестта, и успокоението. Сега имах една ситуация, слагам мента в дифузера и си пипам окото с ментата и какво се случи? Подпали ми окото и това, което се прави в такива моменти не е да се го измиете с вода. А какво правим в такива спешни моменти? Олио. Слагаме олио на окото. Аз имах кокосово масло, нещо много мазно трябва да си сложите. Нищо няма да ви стане. Може и зехтин, да. Нищо няма да ви стане. Просто ще ви мине за секунди. Цялото око се напоих с кокосово масло в момента и съм супер. Чакам само малко да ми се просветли зрението. Наистина мина за секунди и започва нашият женски ден с Ина. Можах да си го позволя, отделих го един цял вторник заедно и първа спирка фризьор и за мен, и за нея при нашата любима Дони, при която аз ходя вече над 15 години и сега за първи път заведох и Ина. Преживяването беше много мило и много радостно. Вече сме на обяд с новите прически. Аз се връщам към нормалната си коса. Чуплива. Сега ще изкарваме кадрици. Нали, мама? И сме си взели да покажем. Не ми се е изчупила, просто моята коса е на чупки, което означава, че изкарва кадрици. Изчакай да покажем какво сме взели. Това е таратор с авокадо. Иначе, ти какво ще обядваш, мама, да видим? Салатка. Имаме студен чай, сандвич. Да, студен чай с жасмин и лимон. Може ли я да кажа нещо? Може да кажеш. Здравейте! Включвам за да ви кажа нещо, че косата ми се свали, имам нова плитка. С мама сме на женски ден. Искате ли някой път и вие да сте с нас? Ина много обича да се вози на градския транспорт, затова когато имаме такива специални дни, го предпочитаме, за да може да разглежда София, да можем да си коментираме нови пътища. И сега просто хванахме трамвая и ще слезем на място, на което се изберем, което тя си хареса и ще се разхождаме. Преди 2 години, дори преди 1 година не можех изобщо да си представя, че това нещо може да се случи. По време на работна седмица аз да взема детето ми от детска и да кажа, днес във вторник ще е нашият женски ден. Направих го, защото на първо място видях, че тя има нужда от това и на второ място, защото бизнесът го позволява. В предишният ми бизнес не можех дори да си помисля да имам цяла събота или цяла неделя с семейството си. И се замислих, че вече това е свободата, за която аз си мечтая. Сега имам свобода да избирам, свобода да творя, свобода да възродя няколко хобита, които
с годините бяха потиснати. Аз съм ги потиснала, никой друг не ги е потискал вместо мен, но бяха погълнати от моя предишен бизнес, който аз толкова много обичах и с толкова голямо желание правех. Какво беше моето предизвикателство? Това беше липсата на време. Тези хора, които са в моя близък кръг, семейството ми, близките ми приятели, хората, с които буквално от 25 години сме рамо до рамо, знаеха, че не могат да ме потърсят по всяко време, че няма да им отговоря веднага, че аз все нямам време, все за нещо бързам, все съм в графици и евентуално, ако те влезеха в моя график, нещата се получаваха. И това наистина беше така, това не беше измислена заетост. Професии като журналистиката и след това маркетинга са професии, които те държат 24/7 на разположение. Важното тук е, че аз много съм обичала това, което правя и никога през живота ми не съм работила нещо, което не харесвам. Въпросът е, че дори да обичаш това, което правиш, в моя случай, то ти взима цялото време. Бях в един постоянен цикъл от много дълги боледувания, които принудително ме караха да си почивам. Дълги боледувания, имайте предвид, че ако за нормалния човек, примерно една настинка, трае между 5 и 7 дни, при мен тя продължаваше над месец. Освен това, получих няколко тежки кризи с вестибуларния апарат, не можех да ставам от леглото над месец и бях на домашно лечение на системи в къщи няколко пъти. И това нещо горе-долу се повтаряше на година и половина. Аз лягах в буквално безсилие и безсъзнание от дисфункция на вестибуларния апарат. И всички лекари, между другото, тогава ми казаха: ти вероятно живееш в голям стрес, вероятно трябва да си смениш професията, обаче аз си казвах, аз толкова много обичам това, което правя, че не мога да си помисля да го сменя. Решенията, които опитвах през годините, през тези 24 години, бяха наистина много. Лекари, добавки, изследвания, нови лекари, нови добавки, нови изследвания. Постоянно търсех причината, обаче не намирах цялостен подход, цялостното решение. Срещнах дотера в момент, в който бяхме много болни вкъщи и това си го спомням ясно, бъдейки бременна в начална бременност и не можейки да приемам каквито и да е лекарства, аз направо си казах, че вероятно сега тук 2 месеца трябва да се занимавам с вируси, настинки и тем подобни. Но това, което се случи, е, че чрез маслата се възстанових за 5 или 6 дни и докато бях болна, водих обучение, което беше цял уикенд и трябваше аз сама да го изнеса. От сутрин до вечер говорих, презентирах, обучавах. И това за мен, честно казано, си беше едно чудо, защото организмът ми се справи толкова бързо с нещо, с което обикновено бих се борила месец. И тогава за първи път видях, че тялото ми може да се справя с болестите за по-кратък срок от време. И именно за това започнахме вкъщи да ползваме маслата много по-осъзнато. Към днешна дата, вече над 5 години сме с маслата, смело мога да кажа, че моето състояние в момента няма нищо общо с състоянието ми преди и такива дълги боледувания от по месеци аз не съм имала. Маслата като първа подкрепа за здравето ни вкъщи и бизнеса, който промени пък начинът ми на живот, реално дадоха цялостното решение, от което аз имах нужда. Сега животът ми изглежда коренно различно и за тези, които ме познават, те го виждат. Днес организирам работата около живота си, а не живота около работата си. Имам повече време за семейството си. Мога да бъда спонтанна с дъщеря си. Дори тази седмица си направихме женски ден. Аз спонтанно реших да отделя цял вторник, в който да отидем на фризьор. След това да се качваме по трамваите в София. Да слизаме на случайни спирки, на които тя се избере, за да разглежда. Такова нещо аз не можех изобщо да си представя преди да се случи. Мисията ми е да ви кажа, че да, възможно е, наистина е възможно всичко, което си мечтаем, да започне да се случва. Да, става постепенно, не става като с миг на око, но се случва и е реалност.